тема NFT-та. Тук що видях един NFT проект за някакви цветя, брат. Пуснаха го вчера и цената на цветчета беше 0,05 етериума. И в момента, един ден по-късно, цената им е 10-12 етериума с най-ниска цена от 13, което няма никакво. Как така цената 10-12, пък флор? Флор означава най-ниска цена. Дънто е 13. Нещо тук се объркал, няма че. Вика, какво има, което не разбирам и всички други разбират, нали? Аз съм коментирал някакъв път. Тия NFT-та, смисъл, за мен CryptoPunks, що горе има логика. CryptoRocks, чек. Ко беше EtherRocks? Сега на кантар съм, айде окей, да Ultimate Flex, на колко съм богат и купувам някаква пълна простотия, що са там 100 бройки и една от първите NFT-та. Що горе мога да го схвана, но наистина за супер, супер, супер богатите. CryptoPunks от друга страна вече е окей. Защото картинката ти е върху блокчейна. Така. Обаче, вчера пуснато ново такова на 0.05 и днеска вече е направо 20x и Джером Пол се включва и вика you understand this, защото този вика какво има, какво толкова не разбирам, де другите всички други разбират, и Джером Пол малко хора го разбират, ударете лайка и вие бе, да, и вика прочети на тема Tulip Mania и набързо ще е такова, ще схванеш какво се случва. Аз наистина това смятам, че да, аз наистина смятам, че в момента са в Tulip Mania балон на NFT-та. Налича са незаконни дейности, които биват, парите биват изпрани през тия простотии. Аз наистина мисля, че е това. Мисля, от тия двете, съвкупност от тия двете. Някои хора перат пари, има лойка за мен такова нещо да се случва, а други хора си мислят, че те ни перат пари, ми реално вадят пари и заради това и те се включат над преварата. Far from it. Money laundering, you fool. Drug guns and mental illness with other trading off of that. Изключи си мозъка и просто последвай сърцето си. И кой го твитва? Естествено, че го твитва един с тия тъпите пингвини, дето човек последната мания с крипто пингвинс или както се наричаха там, бъбли пингвинс. И т.е. сърцето ми казва, че те не струват абсолютно нищо и не трябва да се харчат никакви пари върху тях. Нали му казват, изключи си мозъка, следвай сърцето си. Ми сърцето ми така ми казва човек. Не е цвече, приятелю. Тулипе. И... Та, горки на тази тема, ето. Е за това говоря. Не пропускай следващият, който е наред да изригне. VisaPunk. Човек, VisaPunk, разбирате ли? Мисъл, имаме CryptoPunks, които за мен лично имат стойност, защото все пак аджаба, JPEG-а, цвета, картинката е върху блокчейна. Обаче, ви защото купиха един CryptoPunk и вече да ми направиш VisaPunks, което са същите като CryptoPunks, но с едно V горе, не брат, не, това е чист скам, не брат, не, това е чисто и просто качество на хайп трейна, минтваш някакви пълни простоти и ги продаваш за безбожни пари. Просто това за мен не е нормално. Целта ми е през 2021 година да стана милионер. Напишете после в коментарите, който не е мембър на YouTube канала. Искате ли да станете милионер през 2021 година? Тато човек казва, целта ми през 2021 година е да стана милионер, като инвестирам здравата в NFT-та, нали? Като VisaPunks, като пингвините, ето където ги видяхме преди малко и така нататък. И този вика, в момента съм милиардер.